Станахме будите до половин на едно ранчо, седнахме заведения, магазинчета, сервиза. Там запознах гумите на половината. Тръгнахме от кутията. Само така и така. Нема работа. Гледаш този чип спрел, чипа две-три повръща. По-натам друг чип спрел, две-три повръщат се разведеш. Си е бала майка. И имаше това нашия беше младач много, не срани санци. Някой добави, виждате само песъка, много ти да закачва след песъка. Слади го и това продължава. Накрая на закарата някакво ранчо. Заградено, такава дървена ограда на тия известни талки на порадка. Нали? Капаци. Такава ограда. Едно шубилия запад. Виж, заградена една такава. Вижте, отвънка камини. И аз не знам, има